И така, здравейте на всички от YouTube. Аз съм Даниел Петров и днес реших да покажа с ето това йо-йо. Чакайте, че пускам посоките. След това йо-йо, като се играе. Знам, че се вижда размазано и малко и забива. Мисля, че вече е така да не забива. Така. И сега започвам. Мелодия. Оп. Не мисля, че съм прав. Тоест, знам, че не съм. Сгреших, като се усъмих. Радвах се да правя каквото си поискам. И получи каквото искаше. Като го няма Шифу, значи ли, че Бони е учител? Учителят Угуей избра него да ни води. Значи трябва да го слушаме. Значи, че няма да ставаме тризори, нали? Ако Може да видим да Угуей, бъде историята. По-рано, отколкото мислите. Но това е за любителите на йо-йо. Радвам се да ви видя всички заедно. Това прави нещата много по-лесни. И я просто върху йо-йото. Чифо, не искат да си тръгваш. Угуей каза, че съм страхотен, но не съм. Угуей каза страхотен? Да. О, написах нова мелодия. Угуей каза, че ще ме напъсва, но не мога. Много е трудно. Нужда ми е помощта ти, учителю. Желая ти успех. Извинете за безпокойството, има малки вируси в компютъра. Какво? Чифо! Сигурен съм, че ще се справиш. Ти избра пътя си, По. Аз избрах моя. Чифо! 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 Какво става? Какво е това? Наричат се последствия. Хвана го. Виждате ли? Хвана го. Приятели! Гач. Угуей? Леко слабо. Не, Угуея! Джунджи, новият и законен господар на нефритения дворец. Джунджи! Шифу е господарят на двореца. Беше, но изглежда ти го пропъти от тук. Да, не си мислете, че съм гледал профила на Gamer Mine Life. И не сме приятели изобщо, така че няма как. не се предавай! Не може да се справи, предайте! Благодаря за голямото доверие, приятели. Ето видяхте ли? Ще ми трябват за захващането рефлекси. Нямам помощта на Шифу, но имам нещо, което вие нямате. 3 по-ял. Шедьовър от бамбук, стомана и желязо. Свирепо бойно средство в ръцете на война драко. Вижте ме! Моите последствия. Извинете за... И така, още е напълен и приключвам. Не заслужаваш да управляваш нефритения дворец, Джунджи. Айде го. Ще управляваш това. Това беше всичко от мен. Аз не съм позор. Чао! Ето да види. Чакайте. Напротив, тук съм. Угуей! Пуснете го, идиоти! Моите най-искрени и дълбоки извинения, учителю. Извинете за думите.